утро на всички. Днес искам малко да поговорим за депресиите, защо се получават и понеже те са едни от основните спирачки в нашия път към успеха, е хубаво да знаем как да работим с тях. Първо и най-важно, въобще да не се получават. И второ, как може да направим така, че да излезем, ако случайно сме попаднали в депресия. Първата причина човек да има депресия е защото има неправилно целеполагане. Когато нашия живот започне да се изгражда около хора или предмети. Какво означава хора или предмети? Ето, аз съм мъж. Ако моят живот е изграден само около моята половинка, има някаква възможност тя в даден момент от нашата връзка да не прави нещата по начин, по който аз смятам, че са правилни тя да ги прави. Може да смятам, че давам повече, отколкото тя дава към мен, и тогава да започвам да се чувствам ощетен. Аз не мога да влияя на нейното мислене за мен. И това нещо ме кара да се чувствам безсилен и да изпадам в депресия. Ако моят живот е изграден около моите деца, е много възможно, и да не кажа почти 100%, те да бъдат различни от това, което аз очаквам от тях, и да се поемат техния път, който е правилно. Но аз тогава ще се чувствам предаден, защото аз съм имал някаква изградена визия. Тази визия съм я проектирал върху децата си. И те в един момент правят нещо друго. Научих този урок, защото преди години, поне семейството ми, много се караха хората в семейството ми. И аз си намерих зона на спокойствие при така наречените приятели. Така ги кръстих, мислех, че са ми приятели. Мислех, че сме заедно. Защо казвам, мислех, че са ми приятели? Те не са длъжни да имат моето определение за приятели. Но моето определение за приятели беше хора, които сме заедно и каквото и да стане, вървим напред. Заедно. Обаче тези хора в един момент, всеки един си има някакъв друг приоритет и вече ти като приятел не си му на първо място, а други приоритети му стават на първо място. Преди сме имали общи цели, изведнъж целите стават частни. И аз тогава много се разочаровах. Защо? Защото те не изпълняваха моите очаквания, а те не са длъжни да го правят. Това си беше проекция в моята глава. И тогава се научих урока, че един човек не трябва да си насочва енергията или да си изгражда живота около хора. Около предмети е същата работа. Ако разчитаме, че когато си купим апартамент, когато си купим кола, когато добием някакво финансово състояние, то живота ни автоматично ще стане хубав, това също е нещо, което много бързо може да се срине. Защо? Защото лесно може да го постигнем. И след като го постигнем, ще видим, че ние нямаме всъщност необходимото удовлетворение, което сме очаквали да имаме. И тогава изпадаме в депресия, или пък другия случай, да не виждаме още начин как това може да се случи, и тогава да изпаднем в депресия, защото никога няма да го имаме. Поред тази причина не е хубаво да изграждаме живота си или да поставим в неговата основа цели на предмети или хора. Ако обаче си поставим цели, примерно аз съм си поставил цел, искам да направя място, в което търсещите хора да имат възможност да постигнат своите мечти. Забележете, търсещите хора да постигнат своите мечти. Да направя едно такова място, което да си е микродържавица, фирма или нещо, в което един човек, когато е желаещ, той да няма спирачките на бюрократичната система. Защото в България в момента има, не само в България, в целия свят има хора, които са окупирали властта, правят законите по начин, по който да защитават тях и техните наследници. И тези хора, които искат да направят нещо различно, като казвам различно, да променят своя живот, не могат да го направят, защото те трябва да влязат в пряка конкуренция с наследниците, които са на хората, които вече са забогатели. И поради тази причина, един човек с потенциал, но без добро родословие, изпада като в кастово общество, общество, в което хората не могат
да постигат своите цели, защото някой ги спира. Те пак могат, но е много по-трудно и някои хора се депресират и се отказват. Поради тази причина, аз искам да създам такова място, което да си функционира и в което, когато дойде един търсещ човек, да има всички предпоставки, за да постигне успех, единствено да остане в него желанието той да си преодолее вече вътрешните страхове, проблеми, които има. И когато съм го направил това нещо, когато съм започнал, поставил съм си цел мечта, която е много по-голяма и различна от хора или от предмети, в тази цел и мечта, която имам, аз всичко зависи само от мен. Аз мога да го конструирам това място. И тогава, това, което правя, е да разделя целта, голямата цел на по-малки цели и да се концентрирам само върху малките цели. Тогава аз всеки ден трябва да изпълня нещо. Когато обаче го изпълнявам това нещо, даден ден може да е добър или да не е добър. Но и в недобрия ден аз научавам как да се случват нещата. И това ми носи отново удовлетворение. И така аз не изпадам в депресии. Защо? Защото моята цел зависи изцяло от мен и всеки ден виждам как се приближавам към нея. Тук може пак човек да изпадне в депресия, ако не спази това правило. И правилото е, че той трябва голямата цел да я раздели на малки цели. Защото ако иска да я постигне за един ден и постоянно гледа голямата цел, той няма да отбележи напредъка, който има през деня и това ще му донесе депресия. Ето, тук е важно, след като имаме една правилна цел да си положим, да разделим голямата цел на малки стъпки, които да изпълняваме всеки ден. И малките стъпки да са насочени не към резултата, а към действието. Защото ако са насочени към резултата, е възможно днес да нямаме резултата, който искаме. Но ако са насочени към действието, действието винаги ще ни направи толкова добри, че утре да постигнем резултата. А един път научим ли се да постигаме резултата, ние може да го постигаме цял живот. Това е другата възможна грешка, която може един човек да го докара до депресия. Трета възможна грешка. Може да е в неправилна среда. Може да гледа телевизия, да комуникира с неправилни хора и те малко по малко да му вземат енергията. Тогава този човек също започва да се изтощава и той много по-бавно се зарежда, отколкото, защото има неща, от които се зареждаме и неща, от които се разреждаме. Ако се зареждаме от действията, които ни водят към целта, а се разреждаме от неправилните хора, телевизия, филми, неправилни, губене на време, то ако едното го правим с по-голяма скорост от другото, отново навлизаме в етап на депресия. Затова много е важно през деня да видим кои неща ни зареждат и кои ни разреждат. Затова правим и анализа на деня. Да видим кои неща ни зареждат и кои ни разреждат. Тогава ние можем да наблегнем на нещата, които ни зареждат и да започнем да премахваме нещата, които ни разреждат. Тогава винаги положителният ни заряд ще бъде в повече, отколкото отрицателния и ние няма да изпадаме в депресия. Ако не дай си Боже, изпаднем в депресия, тогава аз сме изпълнили другите условия, какво трябва да направим? Ако изпаднем в депресия, много е важно първо да знаем, че от депресия се излиза единствено с действие. Защото депресията е като омагьосан кръг. Бездействието води до самосъжаление. Самосъжалението води отново до бездействие, още по-голямо. Още до по-голямо самосъжаление. В един момент ние влизаме в една спирала, която няма край. Дори можем да стигнем до самоубийство. До толкова да не се види безмислено всичко. Обратното. Ако си разделим деня на действия, които трябва да правим, действия спрямо нашата цел, и започнем да ги правим и се подупим в действията, то тогава ние ще забравим за депресията. И самите действия пък ще започнат, те са като генератор на положителни емоции, започват отново да ни зареждат и постепенно нивото ни на положителни емоции ще стигне над нивото на отрицателни емоции. И ето как ние можем много бързо на база действие да излезем от депресията, защото каквото и да мислим в депресията, то ни води само към депресивни състояния. Единствено, действието ни вади от тези депресивни състояния. При който и човек да отидем, положителен или отрицателен, ние само ще му се оплакваме, с което нямаме ли действие, ние започваме да сами да генерираме негативна енергия, която още повече ни закопава, потапя, унищожава. И поради тази причина ние трябва да се насочим само към действие. Единственото лечение на депресията е към когато имаме действие. Но
Действието трябва да е в правилна посока, трябва да си поставим цел. Ако сме пропуснали другите неща, трябва първо тях да направим, да си поставим цел, която е различна от хора или предмети. Да си поуправим средата, да не се срещаме с хора или да не правим неща, които ни източват енергиката, и тогава да насочим към действие. Защото ако имаме действие, но имаме и оттечки на положителна енергия, то тогава ние никога не можем да направим един положителен баланс, който да ни направи въодушевени и да ни помогне по-бързо да си свършим работа. Защото когато човек е въодушевен, когато е мотивиран, когато има положителни емоции в него, работата му е много по-лесна, защото той заразява хората и започва да мисли по-добри начини как да случва нещата. Обратното, ако сме негативно настроени, то като една спирала отново предизвиква по-лоши и по-лоши резултати, и хората още повече се отдръпват от нас, защото те ни виждат като една черна дупка, която им смуква енергията. Моя съвет към вас е: първо направете си цели, после разбийте целта на малки стъпки, откажете се да комуникирате с хора, които ви източват, и правете масирани действия в посоката, която може да ви донесе успех. Казвам го това нещо, защото сега вече е такъв новогодишен период, в който след нова година е много вероятно да се чувстваме леко депресирани. Защо? Защото последната ни цел е била да се изкараме добре новогодишните празници. И след като свършат, ние влизаме в страшна дупка. Единственият начин да излезем е първо да си направим по-добра цел от новогодишните празници. Помнете, че всеки ден е нова година. Аз поради тази причина нямам никога нито един ден, който да празнувам повече от другите дни. Всички дни са ми еднакви за празнуване, и на нова година нито ям повече, нито пия, нито ходя на различни места повече. Защо? Защото те са ми като другите дни. Това е хубав ден, както хубави дни са и останалите. И тогава нямам депресивно състояние, няма как да се изтощя след едни празници, които всъщност не представляват нищо друго, освен един нов ден. Така че започнете новата година с масирани действия в посоките, които могат да ви направят щастливи. И помнете, че винаги когато правите нещо за другите, е повече отколкото да направите нещо за себе си. Носи много повече емоции. Това е от мен. Желая на всички приятна и успешна нова 2018 година.